Здравейте от мен, аз съм Кат от Картишотите и днес реших да ви покажа най-новите си стенсили за Mix Media. Те са на Cadence. Някои от вас познават марката. Турска марка, която вкарват в България от на борсата. Имат много стенсили в Cadence, но повечето бяха предназначени до сега за декупаж. Тепърва излязоха с цяла нова серия, която се води специално за Mix Media. Има два размера от нея. Ето Mix Media. Едните са малки, такива, които наподобяват Tim Holtzовите стенсили за Mix Media. Ето за сравнение, единият и другият като размери. Малко по-дълъг се явява този на Cadence и малко една идея по-тесен от на Tim Holtz, но Tim Holtz тепърва ще пуска най-различни нови, включително и по-малки такива, така че ще видим как ще се отрази това и на стенсилите на Cadence. За сега разполагаме с размера тип Manila Tag и тези, които аз избрах да си закупя, по-голямата част от моите са А4. Някои от тях са от старата серия, не са от Mix Media, но въпреки всичко ги считам за подходящи за нашето творчество. Някои са ми особено любими. Тези свързани с пачворк, да кажем, различни повтарящи се елементи, или пък ето тези с кръгчетата. Тях даже вече използвах в няколко зимни проекта. Този, който току-що получих, още не съм имала възможността да пробвам, но пък ми допада това, че има различни елементи в него. Тук пеперутка, тук цветенце, книга, може да се комбинира и да се използва за доста работи. Един, който имам за предстоящия Свети Валентин, все пак нещо сърдечно трябва да направим и при нас. И надписите, които също са ми много любими и част от тях използвах за корица на новия си арт журнал. Трябва да кажа, че дори и само с дистрес мастило стоят доста ефектно. Ето така изглеждат там. Единствено дистреснати. Големите стенсили не са ми толкова любими, колкото малките, но трябва да призная, че тези имат неоспоримо предимство. Могат да комбинират различните си елементи и по този начин един и същи стенсил да изглежда винаги различно. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Ето, сега ще отворим нова страничка в моя 2016 година журнал и ще използваме, да кажем, най-новият ми стенсил. Този, който има по средата пеперуда, ако се вижда въобще. Друго, което реших да ви покажа в това клипче, предизвикано от една от нашите любимки Джиджи, е как би се получила една моя страничка. Тази страничка ще бъде доста изчистена, поне на първо четене. Това, което реших да използвам за нея, са един гипс от Jumbo. Имахме и такова запитване. Усмивката беше намерила този гипс на детския щанд и се чудеше дали не може да се използва при нас. Разбира се, че може. Абсолютно всичко може да се използва при нас. Аз ще си пресипя част от него в палитрата ми. И той напомня точно структурна паста, при това доста гладка и лека. И другото, което ще използвам днес, са така любимите ми брашо пигментс. Или това са боички на прах. Най-лесно с тях мога да си отцветя самата паста, така че да стане интересен цвят и да мога да ви покажа малко повече от стенсила, за да се отличава на бялото. Добавям си малко лилаво в моята пастичка. Смесвам си ги с шпатулка, така че да придобие приятен лилав цвят. И единственото, което трябва да направя е да разположа стенсил по някакъв начин. Както обикновено в моите странички няма никаква първоначална идея, така че разполагането на стенсила по същия начин ще има хаотичен характер, просто за да видим различните елементи от него. Ето една част, даже доста ми допада. Нека да повторим подобен част от стенсила ето тук отдолу. Обичам в моите странички да има повторение на някои от елементите. Така че стенсили, които самите те ги повтарят, ми допадат също. Ето така, вече си имаме една доста интересна мрежа. Можем да допълним част от кръгчето или още мрежа на друго място, но тук имаме един доста интересен текст, който мисля да използвам. И мисля, че с това ще приключим с лилавото за сега. Ето така. Виждате един стенсил, колко различни текстури ни дава.
въпреки че не е толкова удобно да се работи, колкото би било с малки, все пак от гледна точка на съхранение е по-лесно намиране и така нататък. Мисля, че виждам известни предимства. Ето. Също времено дори може не добавихме голяма част от елементите, които има на него и въпреки всичко страничката се очертава с интересни текстури, тъй като няма как да отива да изхъбя цялата паста на тази страничка, защото иначе няма да се вижда нищо друго. Ще финализираме ето тук с едно квадратче и една пеперутка. Всичко това продължавам да казваме на един и същи стенсил, което няма как да не го прави забавен за мен. Ето, пеперутката ни е само частична, но ето тук ще добавим още една. Разбира се, това, че е голям стенсил, си има и недостатъци, защото може да се размаже част от долния елемент, но това за момента мен лично не ме притеснява. Това, което ни остава, е да добавим малко цвят. Аз съм избрала това лилаво да комбинирам с лайм, само да си взема водата и отново леко с бръшосите да поръся в частта, в която искам да имам и друг цвят, така че той да се появи. Ето, нашето зелено почва да се вижда. Това, което е интересното при бръшосите, е, че те се разделят на съставните си цветове. В случая ясно зеленото се разделя на жълто, основно на жълто, тъй като това е по-скоро към жълто-зелената гама. Това, разбира се, сега можем да си допълним с четка пространствата, които искаме да бъдат запълнени. Ако искаме да имаме изцяло отцветен зелен фон. Ако не, ще оставим точно ефекта на разтичането, който е така характерен за Brusho Colors. Ето тук можем да си добавим още малко зелено. Естествено, по моята страничка има следи и от долната такава, защото рядко се сещам да си предпазя долните страници, докато правя следващите. Но това никога не ми пречи. Ето, остана ни едно място по средата, в което си няма достатъчно зелено. Да му добавим и на него. Ето така. Малко развалихме едната ни пеперуда. И сега единственото, което мога да си позволя да направя, е само на места да отцветя част от бялото. Между самите стенсили. Всичко тук нататък е въпрос на вкус, желание, виждане. При мен лично един надпис и считам, че това е една прилично добра страничка. Разбира се, остава да очертая пеперутките, да добавя надпис и може би още малко очертания от тук от там, които да позволят на отделните елементи да изпъкнат по-добре, но за това след като изсъхне страницата. Чакайте, готова при нас Скрити Шок. Толкова от мен. Довиждане!